трудности, които си е вред човек и своя си живот. Докато е малък, стига да протегне ръчичка, да се усмихне или просто да каже мамо. И всички го отрупват с похвали. А колкото по-голям се източва човек, колкото по-голям става, толкова похвалите намаляват и се изгубват накрая кой знае къде по трудните друмища на голямата световна похвала, за да се разпилеят в глупашки битки, наивни победи и безплодни занятия. Кога мравката срещне мравка и докосне с кръченце, за да й каже къде има зрънце, тревичка или сладко коренче? Кога се срещнат две пчели, те танцуват разни танци, за да се съобщат къде има повече цветен прашец? А ние, людите, твари, уж умни, разумни, все тичаме на някъде, все не остава време за човешка приказка, за крехката радост от окружителния поглед, за един единствен лъч на взаимно разбирание и топлинка. А колко радостни можем да бъдем, ако се поспрем за малко от тази непрекъсната гонитба на наивна слава, власт, богатства. Ако си спомним, че дори влюбените се спират на място, когато се целуват. Лъжовен е този свят, лъжовни са хората, но най-лъжовно е времето. Чакат от човек да се съгласни по нещо красиво, две влюбени очи, румен залез и хоп, тури му бръчка на лицето, резка на душата, бял му блисне в косите, залепи му печално устни. А в тялото на всеки един от нас има толкова много фосфор, че от него можем да направим 2000 клечки кибрид. Представете ли си какъв огън ще е това? А ние какво? Тук драснем клечка, там драснем клечка и накрая последната догаряща клечка леко пада в премръзналите ръце на стария човек. Мой беден български народ, душата ти припуска гладни ветрове, в нивята ти кълнат бурени, в довете ти кълниви звери. Мой нежен и раним български народ, лъган и ограбван от светове интереси, от чужди съветници, свои безбожници. Мой нещастен български народ, ние, твоите чада, където да се намираме, граничим с България. И на тая граница митничари няма. На тая граница стои нашата съвест, нашата доблест, нашата толерантност. Гробовете на тези, които са били преди нас, и люлките на тия, които ще дойдат след нас. Мой нещастен български народ, заради страданието ти, поклон. Когато няма сол, има сълзи, от тях ще добием. Но когато няма вяра, тогава е страшно.